Здравейте, 8-ми клас! Днес ще се упражняваме върху средна отсечка в триъгълник. Ще решим няколко задачи. Първа задача – точките M и N са среди, съответно на страните AC и BC на триъгълник ABC. Ако Х е произволна точка от правата AB, докажете, че средата на отсечката CH лежи на правата MN. В тази задачка точката Х може да бъде в две различни положения. Едното между точките AB във вътрешността на триъгълника ABC, второто положение извън отсечката AB по правата. И в такъв случай ще направим допълнително построение BX и CX. По условие M и N са среди на AC и на BC, следователно MN отсечката е средната отсечка в триъгълника и MN е успоредно на страната AB. В триъгълник AHC през точка M е прекарана правата MN успоредна на AHX, която пресича CHX в средата и Y, откъдето следва, че Y ще лежи на правата MN. Задача 2. Трябва да се докаже, че средите на страните на всеки четириъгълник са върхове на успоредник. Даден е един четириъгълник ABCD, в който L, M, N и K са средите съответно на страните AB, BC, CD и DA. Трябва да докажем, че четириъгълникът MNKL е успоредник. Доказателство. Построяваме диагонала BD. Разглеждаме триъгълник BDC. MN е средна отсечка в този триъгълник, следователно страната MN е успоредна на страната BD. Страната MN е равна на 1/2 BD. Разглеждаме триъгълник BDA. KL е средна отсечка в този триъгълник, следователно KL е успоредна на BD диагонала от четириъгълника или KL ще бъде равна на 1/2 от BD. Тогава от предишните два разглеждания следва, че MN е успоредна на KL и съответно MN е равно на KL, откъдето следва извода, че MNKL е успоредник. От тази задача следва, че страните на четириъгълника MNKL са успоредни и равни на половината от съответните диагонали на четириъгълник ABCD. Тази задача може да се реши и като се разглеждат триъгълниците ACB и ACD. Задача 3. Да си докаже, че средите на страните на ромб са върхове на правоъгълник. Даден е ромба ABCD, в който построяваме диагонала AC. ACB и ACD са два триъгълника, които имат обща основа диагонала AC. В тези триъгълници MN и PQ са средни отсечки. Следователно MN е успоредна на PQ и MN е равно на PQ или четириъгълникът MNPQ е успоредник. Ние ще докажем, че този четириъгълник е правоъгълник. Първи начин. В ромба диагоналите се пресичат в точка O. AC е перпендикулярно на BD, образува 4 прави ъгъла. От QP равно на AC и QM успоредно на BD следва, че ъгъл PQM е равен на 90 градуса и съответно от 1 и от 2 следва, че MNPQ е правоъгълник. Втори начин. AMPD е успоредник, защото AM е успоредна на DP и съответно AM е равна на DP или на 1/2 A или MP е равна на AD или е равна на A. Аналогично доказваме, че ABNQ е успоредник, следователно AB е равна на QN равна на A. От MP е равна на NQ равна на A, следва, че MNPQ е правоъгълник или успоредник с равни диагонали.